Районната прокуратура в Добрич е събрала достатъчно доказателства по делото, от които става ясно, че дружеството, на което с концесионен договор е отдадена мина Оброчище, е изпаднало в несъстоятелност от 30 юни 2016 година. Натрупаните публични задължения към НАП са в размер на около 1,5 милиона. Приходната агенция предприела принудителното им събиране. Отделно Евроманган има задължения около 100 000 лева към частни кредитори за доставки и транспорт. Само към Енергопро дружеството на Уелингс дължи около 200 000 лева. Престъплението, в което е обвинен, се наказва с лишаване от свобода до 3 години или с глоба до 5000 лева. Припомняме, че заради финансови проблеми на Евроманган миньорите вдигнаха стачка на 15 март и протестите им продължиха няколко месеца. През юни прокуратурата откри множество нарушения в рудник Оброчище. Обявяване на дружеството в несъстоятелност, но после оттегли иска си.